Добре дошли в манастира Свети Георги Победоносец край Хаджидимово, едно от най-святите и красиви места в югозападна България. Разположен на висок хълм над долината на река Места, този манастир е истински пазител на вярата и една от най-големите обители в Неврокопската епархия. Историята на манастира ни връща векове назад. Смята се, че мястото е било християнско светилище още от древни времена, но сегашната църква е възстановена през 19 век след чудното откриване на старинна икона на Свети Георги. Тези кадри от дрон ни показват величествената архитектура и спокойствието, което обгръща целия комплекс. Забележете красивите градини, белите стени и високата камбанария, която се вижда от километри. Манастирът не е просто исторически паметник, той е жив духовен център, който привлича поклонници със своята лечебна сила и неповторима атмосфера. Позволете на тези гледки да ви пренесат в свят на тишина и смирение. Едно място, където небето и земята сякаш се докосват.